Ау! Ей, гледай какъв съм тъп, бе. Щех да си я взема играта, брат. Чакай, по три ли бийте? Не, хикс ме. Сме равен за това. Люба, аз няма да сгреша от поединичка. Е, добре. Или можеш право да бъдеш безпогрешен. Тръпна! Ей, как ти говори обаче, като фърлиш, ти сега ако му кажеш, ще знаеш какво става. Той престъпва линията, гледай го. Не бе, на линията съм... Всеки път е това между другото. Това линия ли е? Еми линия... Еми ето я. Маркер. Айде. Любе, само внимай желязото. Внимавам между другото. Да не е крива, искам да си съсредоточен. Айде. Ето я. Желязо. И как те кълне май на Люба, отвътре иска да загубиш, развиш? То пък кълна го, ти нормален си, дай ми е хубаво. Ей, дай му е хубаво, гледай сега какво стана. Не знаеш, че по една нямаш право да се... Гледай сега тухота, гледай тухота се малко. Тук няма почвам, вече сме по една. И стървеш и стърваш. Добре, само може ли да тишина? Да, иди мъхвам. Това не е тишина, ти ми свириш и ми се хилиш и аз се разконцентрирам. Добре, да. Вати късметлията. Где са? Красиво. Разбира се. Красота. Да, е. Не така да се зачуди да влезе ли, ма да не влезе ли. Къса! Какво къса ти си с една педя в... Да, бе. А, бе, много къде съм с една педя, бе? Да, на линията съм. Да. Е, така. Какво, това стреля ли беше? А? Стреля ли? Или така ми се стори? Казах, как е фърли ти? Не, бе, тук си заставаш на маркерчето всичко точно. Айде! Айде! Ай, Любе! Надлъгване, сериозно, бе, Любе. Ето тук заставам аз. Ай, ай, това ще ти е за първи път, между другото. И сега гледай какъв ще е резултата. И тук цък и се връща обратно там. А майко, какви късметлиски ти влизат. Пълен късметлия, знаеш какво сказвам? Право не е истина.